Излетях над града, писна ми вкъщи да седя. Издигнах се и видях изумителни неща. И не спрях, продължих над града да си летя. Ядосах се, че бях толкова дълго у дома. Въздуха беше хладен и чист. Аз се движех плавно като цирков артист по таен герой над притъмнелия град. Сетих се за един странен цитат. Продължих, прелетях над кофите за смет, а до тях дърт кошар изглеждаше заед. Минах над покривите на два високи блока. Долу дилъри продаваха на младежите кока. Пушеха сводници с техните тъпи любовници, квартални разбойници, клиенти на наркоболници. Пияниците спореха пред магазина как щяла да свърши войната в Палестина. Продължих така, насочих се към булеварда. Долу кръчеше дядо, минимум на 3 инфаркт. Млада двойка вървяха хванати за ръце. Все по-трудно е вече да видиш момиче с момче. Свиреха клаксуни, свистяха гуми на коли. Ядосани шофьори си теглиха мазни псовни. По населеността наближих централните части. Имаше блокади от полицейските власти, гей паради и протести. По градските площади шествия, антипротести и всякакви необмислени действия. След няколко минути приближих парламента, претъпкан догоре с политици и ментета отпред лъскави коли, взети с крадени пари. Поредно изявление, изпитах отвращение. Обичам да летя, усещах хладния вятър. Отдолу видях Народния театър. Двама младежи драскаха по стените. Дойдоха полицаи и им дръпнаха ушите. Батерията ми каза да се прибера. Замислих се кой маршрут да избера. Хванах първият зададен ми от Google Maps. Така е като си се пръкнал от пакетче снакс. Прелетях над странни ресторанти и магазини с отиени с цвят на дини по големите витрини. Имаше бутици за дамски чанти, магазин на Аванти, борса за перилни препарати. Прелетях на трамвайна спирка. На пейката седеше някакъв пиян на кирка. Трамвая свирка и спира. Човека с половинка бира се качва и приключва панаира. Още по-напред минах над зелени части. Имаше храсти, дето няма кой да ги кастри. Високи треви и млади дръвчета. Надявам се поне с тях да се справи кмета. И така, в тази объркана ситуация отново се върнах на началната локация. Кацнах изморен, че батерията ми падна. Пак ще се включа с някоя гледка гадна. Сега ще ме приберат в моя кашон. Такъв е живота, когато си дрон.